как завикам посоката с моделството и конкретно по еротичното моделство? Защо не, това е влечение в живота на човек, който идва е от, от толкова консервативно общество? Ми винаги съм го правила, що пък да не го правя, още съм красива, не съм за изхвърляне и на 30 години ще стана, ще съм още по-красива и съм сигурна в това нещо. А, както има Анджелина Джоли, която се е снимала за актьорски роли, гола по цици даже, аз толерирам нали, такива известни личности, които са останали в историята. Искам и аз да остана в историята. Със сигурност ще остана в историята. Със сигурност моите снимки ги разхвърлят наляво надясно. Няма лошо, лош пиар, няма. Искам... Те да знам. Да ми се кефят и да подръжават и нали, момичетата да се слушат това, да се поддържат фигурата най-вече. Ама всъщност ти имаш просто добър ген, защото не спортуваш чак толкова много. Да, наистина. Просто ако почна да спортувам за един месец, аз веднага се възвръщам формата, но понякога влизам в такива състояния, че си викам овся няма мъж, овся не ми се занимава, пък ми се яде сладко. И тръгваш в спиралата надолу. Пък ми се надолу. пи бира, обичам бира. Но спазваш ли някаква естетика в а, своите трудове? в своите фотосесии. В смисъл? Някакъв вкус в това нещо. Ами Защото не, не, знаеш. Прекал, има... Не прекалявам с вулгарността. Просто да, това визирам. Повече визирам арт. Арт ми харесва. Арт снимки, като за картина, като за снимка, като за Пинтерест, примерно. Защото има голота, има и голота. Аз да, това да. питам. Да. А в другите направления, свързани с видео и с платформи. Преди съм се снимала в а, видео с ACQ, най-красивите рускини в а, Русия. Знаеш как, ма, как се записах? Моето гадже имаше един Георги, и пред мене гледаше голи жени и викаш колко са яки. Викаш, приятел ли ще приятелката си да е там? И той каза, ми да. И аз му се вързах на къла, написах на Сайт Енерджайзера в Москва, отидох, снимах се, такъв стрес беше. И се върнах, само за да му натрия носа, пък той благодаре на мене, после направи бизнес и си хвана една друга украинка от там, от този бизнес, покрай мене. Гледай какви превратности на съдбата. Да, някога. ама съм щастлива за него, защото намери се точно това, което искаше. Отърва се от една друга, която беше токсична връзка за него. Uh -huh. Оправи се живота, жив и здрав да е. Помагал ми е. Аз те питам за другото направление. Ами ви което... за Стейси Сейт енерджайзър, това е видео, това е еротично видео, където са ме снимали по-голо, но това беше преди много години. Ама правиш ли нещо на това Не, видео? не, не, порнография, против порнографията съм. Това за мене вече прекалено вулгарно. Окей, okay, окей. Okay. Да, Тука и порнографията е в България, тя е забранена. Не можеш да снимаш порнография. Има кодекс. Сериозно? Да. Никой не знае, нали? Ха-ха! Не. Здравей, има едно момиче във варна, детки я съдят за това. Защото е принудила непълнолетни да снимат порнография покрай нейното гаджет там. Искам да я споменавам. Жива и здрава да mm -hmm. и тя. и общо това не харесвам това общество, което налагат на други да се снимат по този начин и се фукат с това. Тя е отвратително, моля се. Благодаря това... ти. Някой да ме разпира. А и не консумираш такова видеосъдържание? Ти го отричаш не, напълно? Не, да. Отричам. Абсурд. Никога. Имам дете. Майка съм. Цели 52% от хората, които гледат съдържанието ми, все още не са се абонирали за канала. Скъпи приятели, ще ви помоля да цъкнете този бутон. Това е важно, защото по този начин аз ще вляза в алгоритмите на YouTube. И това, което аз правя, ще може да достига до много повече хора. Абонирайте се. Цъкнете една камбанка. Много сте големи. Благодаря. Н смисъл, то окей, че съм еротичен модел, ще мога да го сравня примерно с, с най-известните личности в Америка и да кажа, виж, и те защо тях не ги плюят. Обаче да се снима в порнография и с дете, което ще израсне в мусульманска държава, това вече ще е тумач. Мисля, еротиката може да го приеме, ама това вече това значи тотално да се зачеркне от надеждата и мечтата да се вида детето. Ами да, но аз като ти слушам историята не съм много оптимист. Извинявай, че го казвам. Просто всичко не е на твоя страна в този казус. Аз съм песимист, така ще умра. <сък> а, просто детето ти, което не си виждала от 8 години, в момента е в ръцете на чеченец. А не ти си ме интересува, това е причината да живея и да оцелявам. И друга не знам, друга не намирам понякога. А ти влезе в някаква друга роля в момента. Ми се струва. Да. Добре, какво те държи, бе? Кое е нещо, което те, те води? Вяра, мечта да бъда полезна, да помагам. Стига, бе, човек. Това си го казвам и аз. И виж колко е различно ам, при всеки един човек интерпретацията на това да си полезен. Да. Защото за мен това е едно. За теб това е коренно различно нещо. Да. Всъщност Вижто. ти как си полезна? <съща> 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 да ами... звучим грубо. Така, прозвучано. Да, как си полезна? Помагала съм на много хора да бъдат сега там, където са в момента. И не, няма нужда да споделям и споменавам какво съм правила за тях, защото съм ги насочила по някакъв път, който да отидат, нали. Там. Ето тогава и Ахмет Доган е много полезен. И той е помогнал на някакви хора да, са, да отидат там, където са в момента. Тано той говори за това нещо, докато аз просто го знам за себе си, защото всичко се записва в космоса, разбираш, и то за това ми се възвръща, за това понякога ми се случват лоши неща, но и ми се възвръща двойно, тройно, положително. Аз имам неща, които някои хора на моя възраст могат само си мечтаят за това. Какво имаш, което другите нямат? Акъл. Най-ценното, като примерно, да започнем. Аз по акъла ти имам мога какво да, да съдя на да и по... На сина ми. Да, да, аз... Наследство. Виж, аз не искам да споря. Твърде вероятно е да имаш, но мога веднага да разбера какъв ти е къла по, да кажем, Facebook или Instagram фида ти. Да. И съответно какво присъства в него. Какво да. присъства в твоя, освен разбира се, моя милост? Ми, понякога история, понякога лични случки, понякога послания на хора, които не спират да ме турмозят понякога нещо смислено, което да покажа на другите хора, вижте, не е лесно, така е просто дам им съвет, дам съвет на други хора какво да правят, защото на мен постоянно ми се случват такива неща и аз ги разбирам. Какво да ти кажа? Аз не комуникирам с тях, но мога през постовете си да им дам намек. Разбираш ли? Не, понякога не казвам директно, обаче ако директно тръгнат към мене с негативизъм, и аз директно тръгвам негативизъм към тях. Каквито те са с мене, такава съм и аз. Що не си направиш подкаст? При теб не е достатъчно. Да, ако е регулярно, понеже просто има толкова много теми, за които би говорил с теб, че няма на къде. Ти къде живееш сега? Не Идваш... себър. Не Несебър си живееш? Намразих град София и преместих се в Несебър, където не плащам найем, живея си на брега на морето, с котката ми, спокойно ми е, имам страхотни съседи, имам ресторан до нас, магазин 24 часа, имам всичко. Така и е звучи. А, не доскочава ли? Не. А това, което правиш в момента for a living, както се казва, да. ти се изхранваш с фотосесии. Ми с фотосесии, с участия. Понякога баща ми праща пари, особено за нали, лекарите, когато ходя, той ми помага, защото аз не мога да смокна. А, сега почна да си развивам и циктока, въпреки, че началото им беше много трудно. Това е детско приложение. Отвратително е, да. <сък> Старая, поня... понякога, понякога пълни глупости качвам, колкото да тръгне и най-големите глупости, най-големия хейт върви най-много между другото, това забелязах. Има и нормални, защото Искам повече да запозная хората с мен, отколкото, нали. Да им правя някакви тест, дето най-вървежните, де са праш на идиот. Mm -hmm. Mm -hmm. А, опитвам се да се развивам някакси, защото аз почнах тотално от нулата след раздялата с сериозния ми човек. Просто казах си, не ме е страх. Брати и сестри, това беше разговорът ми с Марха Осмаева. Задължително обаче да изгледате още два епизода, които ви препоръчвам. Този с Еленко Ангелов и този с българският талант в плуването Антони Иванов. Чао!